Денят на годишния изпит настана. Още от сутринта девическото училище хвана да се пълни с ученички, пременени, пригладени и натруфени като пеперутки от майките си. Те с отворени книжки бръмчаха като рой пчели и преговаряха за последен път уроците си. Черкова пусна и народът занавлиза в училището, както е обичаят, да види годишните успехи на учениците. Може да почва? Да няма да дойде. Кой желая да изпитва? Аз изпитвам само по френчи. Коя ще гледа? Крайно, зле са. При автокефалната църква, благодарение на кой благодетелен владетел изтягарова, като неотменимо съизволение към нашия равноправен народ, на чия писменост се четат у нас църковните книги и от кого си тя създаде. Доста небрежна предполагам. Иди си. Да излезе това. Анке. Отговори ти на въпроса. Що не можеш да отговориш на този въпрос? Ще ти задам друг. Кои фатални причини вкараха в безотлагателна битка българския цар Крум? С кой владетел и поради какви закони изискваше всеобща почет? Господине! Нямам чест да ви зная, но извинете. Вашите въпроси са неясно облечени и биха задумили ученици от пети клас. Пожалете тия неопитни деца. Госпожице, позволявате ли? Кажи ми, Анке, какво се е прославил цар Крум? Той разби плачищата на гръцки император Никифоров. Той създаде закони против кражбата, пиянството и шпионите. Браво! Коя иска да излезе? Аз. Райно, я излез ти. Райно, я ми кажи, при кой български цар българите станаха християни и покръстиха се? Българският цар Борис покръсти българите. Много хубаво, Райно. Кажи ми сега, кой изнамери българската азбука? Нашето А, Б, Райно, кой го написа? Тъй, Кузман, свети Кирил и Методий. Да си жива, Райно. Свети Кирил и Методий, да ти помогнат ти да станеш царица. Браво, Райно! Иди си. Господине, попитайте нашата съпка. Събке, я ми кажи, при кой цар освободи българите от гръцко робство? От турско робство освободил българите. Съпке, стой! Ти кажи татовата от гръцко робство царят дето ги освободи, а то от турско робство има кой цар да ги избави. Което си е речено, от Бога то ще стане. От гръцко робство избавил българите цар Асен, а от турско робство ще ги избави цар Александър от Русия. Пък какво сте такива втрещени? Бога ли раст на момичето, казва си правото. И аз казвам, че цар Александър ще ни избави, не друг. Луденцино, мълчима! Господа, тук се пръскат революционни идеи против държавата на негово величество султан. Аз си излазя.
Госпожице, аз бях учител и влязох в положение. Поздравявам ви за успеха на учениците.